Здравейте хора, аз съм Веселин и сега ще отворим някакъв пак на FIFA 15, видях, че имам. И сега го отворим. То е Rare Player Pack. Ето такъв е. И сега ще го отворим. И отваряме. Скипваме го. Така, първо Швайнщайгер виждаме. Ендуе! О, yes! Yes! Първият информ, който ми се пада от пак. Да. Сега ще кажете, той е тъп. Не е тъп. Това има 88 физика, CM. О, 192 му е хейста, тъй че всъщност да, физиката му е силна, дефанзивата и шутинга. Супер! Мога да кажа супер! И Швайнщайгер. Да. Не бе, искам да ги сейвна. Да, то ще сгоям. Да, наистина, пака си го биваше. Няма по-такъв пак, който да отворят. Да, това карта беше. Той къде остана? Ето го някъде. Добре. Била си го сега. И хора, това беше от този клип. Аз бях Веселин и до скоро.